Кирил Бояджиев, Емил Емилов, Любомир Фърков, Петър Бонев. Тон режисьори Ясен Пенчев, Илиян Апостолов, режисьор на дублажа Даниела Горанова. Включвайте камерите! По Cartoon Network следва Остров пълна драма. Име? Бакс Бани. Престъпление? Някои биха казали твърде хубав. Не, че сте глупав, просто изглеждате глупав. Този тип става, но аз искам да съм приятел с този тип. Приключихме ли? Да не би да сте без панталони. Нови епизоди на The Looney Tunes Show от 5 януари по Cartoon Network. Няма нищо необичайно в ежедневието на Джони Тест. Може да си пусне мустаци, баща му понякога се превръща в супергерой, а неговото куче изучава карате. Това не го очаквах. О, и кучето му може да говори. Проследете ежедневните приключения на Джони Тест от понеделник до петък от 17 часа само по Cartoon Network. Реклама.